Здравейте хора, аз съм Демончо и... Не съм Демончо, Демон Килър. И сега хора ще играем това МТБ Freeride. Играта е супер готината. Ето, започваме. Опа, забравих, не съм свикнал да играя с стрелките, съм свикнал с WSD. WASD. Но нека сега се съсредоточим върху играта просто. Другото да не ни интересува. Важното е играта. Мен ми е супер лесното, но тук исках да ви покажа едно нещо. Затова я изтеглих. Като цяло играта не е една от най-реалните. По-нереална от някои игри. Пак ето това място исках да ви покажа, което е много готино. И така много обичам да се катера с такова, правя си офроудче малко. Ама винаги става така. Сега ще се пробвам. Я обърни. Дай газ, батка! Майко, не натам! Дай газ нагоре. Ще стана ли? Не! Обаче, ама, майко мила. Чайте само да направя едно нещо. Хора, извинете, че го виждате това. Трябва да си направя. Нека продължим с играта. Хайде да отидем на друга позиция. На дъртовете. О, майко не. Фореста, какво беше? Да. О, забравих, че се играят с тъпите стрелки. Спиране! Майко! What the fuck? Значи ръката ни. Едно Ферари ся червен, защо не мога да си овладея тъпото колело? Защо не става бе трамвай? И се били, сме свили на светлене горене. Леле, Мари, аз къде мина? Майко, дръж се. Да номинем нивото, защото малко лаги. И днеска това видео го направих, защото след като си направих канала в YouTube, нали, да. И аз знам, камерата със сигурност има някакво забавяне, не знам защо. Добре, направи се нещо. Не знам, имаше някакво забавяне, не знам. Защо така, просто играта ли е тежка на камерата? Ето пак се забавя. Едно Ферари ся червен, едно за теб, едно за мен. Хора, да знаете, дано клиповете са ми интересни. Също така искам да ви благодаря вече, че започнахме да ме гледате. Значи от първият ми клип 1 час или 2 съм чакал и събрахме вече 4 харесвания. 4 показвания, които за мен са много важни, защото за първи път започвам кариерата в YouTube на компютър. На телефон имам пак. Дано не паднем тук обаче. Не, къде съм аз? Ето. Дано не паднем! Излизай! Е така. Не, айде бе, завивай бе! Дева, и това не мога завива, дева. Така.
Тук Майдъл. Мен ме е страх да давам газ, защото ще се прибия всеки момент и ме е страх да давам газ. И ако давам газ, почва лаги. Ето го краят! Ето го краят, дами и господа. Минахме го! Чек малко. Оп. Така, хора, това е готово. Ти да се махнеш, защото ме нервираш. Са да играем Майнкрафт. За първи път ще го кажа. Но... Чао.